Днес си приготвих торта ди меле по зоната. Ако и на вас ви се хапва нещо вкусно и здравословно, вижте продуктите и как се приготвя. Нужните продукти включват 2 ябълки, 4 яйца, 260 грама скир, 50 грама оризово брашно, което може да замените с всякакво друго, 60 грама еритритол, 36 грама масло, половин бак пулвер, малко канела и 2 ванилии. Започваме. Първата работа е ябълките да ги полеем с малко изтискан лимонов сок, за да не покафенее. Това аз съм го направила. Така, сега започваме с яйцата. Чукваме яйцата едно по едно и ще ги разбием с еритритола, който е 60 грама. Необходимо е да се разбиват поне 3-4 минути, за да се получи като кремче да стане яйцата с еритритола, да са много добре разбити. Слагам и еритритола и сега ще разбивам. Продължаваме да добавяме и останалите съставки. 2 ванилийки, ако имате течна е по-добре. Така, ванилиите. Последно ще добавим ябълките, които ще нарежем на тънки лентички. Така, ванилиите сме добавили. Сега ще добавя, помощта на кантарчето ще ми трябва, скира, който трябва да е 260 грама. Това ще са 4 блока протеин. Останалите 4 блока протеин идват от 4-те яйца. Тортата ди меле ще е за 8 блока протеин, въглехидрат, мазнина и ще може да се раздели на 4 по 2 блока. 4 хапвания по 2 блока или както на вас ви е удобно. Вече сладкиша като е балансиран, може да си хапвате толкова колкото на вас ви се иска. Така, добавихме и скира. Директно добавям и оризовото брашно 50 грама. Може да добавите каквото брашно вие имате. Аз предпочитам да е с оризово брашно. Половинка бак пулвер. И масло, което съм разтопила на микровълновата. Оригиналният сладкиш торта ди меле е с масло, затова и аз предпочитах да го направя с масло. Така, сега ще разбия отново. Приключихме с използването на миксера. Остава да нарежем само ябълките. Така. Ябълките ги режем на тънки лентички, защото ако са по-дебели, рискуваме да не могат да се изпекат както трябва. Нарязваме ги ето така на такива лентички, тънички. Този сладкиш го правих миналата седмица, експериментирах, зонирал го и видях, че се получи много добър, затова реших и на вас да ви го покажа. Остават ми последните ябълки, които ще нарежа. Искам да ви обясня блоковете и защо са такива в тази рецепта. Те са 8 блока протеин, както казахме, 4 яйца, 4 блока протеин и 260 грама скир, които са още 4 блока. Въглехидратите идват от 4 блока ябълка, 400 грама и от 4 блока брашно, в случая при мен е оризово брашно. Мазнините са завишени заради използването на протеин, т.е. те са 4 блока протеин по 2 е 8 плюс още 4, 12 блока мазнина. Т.е. 12 по 3 грама е маслото, 36 грама масло. Изсипваме и нарязаните ябълки. Сега ще разбъркам много добре, защото искам между ябълките да няма такива, които да са слепнали
и да няма между тях да попадне от всякъде от тази получената смес. Получава се като крем пита, много вкусно. На мен много ми допада като вкус, може би ми е в топ 3 от десертите, които приготвяме в зоната. Освен това ми харесва това, че не се използват овесени трици. Както знаете, в повечето десерти винаги има трици. Така, изсипваме в една тавичка с хартия за печене, която съм си приготвила. Гледам да разпредила. Така. И отгоре ще поръсим с канела и малко еритритол отново. Не искам да слагам канелата вътре в сместа, за да не ми я отцвети, а искам да я отгоре. Но пък да си даде от вкуса. Така, разпределяме ябълките равномерно, така че да са от всякъде покрити с сместа, която направихме. И отгоре вече да са покрити. Така, мисля, че съм готова. Включила съм си фурната на 170 градуса с вентилатор и около 40-45 минути и тортата Димели ще е готова. Така, натискаме така, че да навсякъде да е добре разпределено. Поръсваме директно върху сместа канела. Кой колкото обича на вкус. Така, тя ще стане малко кафява. Ако не сложи, ще има приятен златист загар, който ще дойде от маслото. Така, но ние гледаме вкуса, нали така? И слагаме и еритритол, ето така пак с поръсване. Не много. И тортата ми е готова. Отива в фурната. След 40 минути торта Димели е готова. А сега да пробваме. Вижте как добре се е изпекла. И това е така заради масълцето, което има в тортата. Ще я разрежа по средата в двете посоки. И така тя ще бъде разрязана на 4 части. Като всяка една част от тортата ще бъде за 2 блока протеин, въглехидрат, мазнина. Така, ето едно парченце. Получава се доста добро като количество. Ето я, тортичката, погледнете. И сега ще я пробвам. Така. Отличен резултат, както и предния път. Получава се много мекичка, като крем-пита. Съвсем различен десерт от тези, които сме свикнали по зоната. Достатъчно е като сладост. Ако и на вас ви хареса това, което приготвих, направете си и вие, за да имате една вкусна и здравословна торта, с която да си хапнете вие и да почерпите близките ви. Ако ви харесват още такива рецепти, които може да приготвим заедно, абонирайте се за канала и гледайте новите ми идеи. Хубав ден!